Здравейте отново. Следващия ми гост е доцент Красимира Христова, кардиолог и председател на Българската асоциация по неинвазивна образна диагностика. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Часове остават до едни от най-светлите празници, Бъдни вечер, след това Коледа, Нова година после. Един вид, едни празници, в които хората се събират около масата и като че ли мисълта за здравето остава на заден план, на план доцент Христова. Всъщност, като специалист по сърцето, как се отразяват на сърцето всички тези празници и трапези? Преди всичко, тези празници са именно за да се събере семейството в дома и да отпразнуват раждането на новия живот. Това е един хубав емоционален момент. Ние не трябва да забравяме, че положителните емоции са именно водещите и тогава, когато имаме добро чувство, добра емоция и добро настроение, всичко би трябвало да бъде съвсем на време и така да протекат без проблеми тези празници. Това, което обаче ние забелязваме, е тенденцията за увеличаването на сърдечно-съдовите инциденти по време на празничните дни, защото много от нашите пациенти прекаляват с храненето, с алкохола. Знаете, че нашата традиция повелява именно през тези празници да се консумират много консервирани храни, които са богати на натриев хлорид, на глутамат. Така че киселото и соленото са тези, които водят пациентите ни в спешните отделения. Високото артериално налягане е единия проблем. Зачестяват инцидентите от сърдечно-съдови остри коронарни синдроми, защото това е момента, в който се отключват именно с положителните емоции, прехранването и консумацията на алкохола. Много често се отключват сърдечно-съдови инциденти. Коя е най-опасната комбинация? Защото знаем, че нашата традиция е малко по-различна, доколкото разбирам, от нормалната традиция. Именно ние започваме винаги от ракията, от най-силния алкохол и след това се минава към виното и към някакви коняци, не знам какво се консумира накрая. Та, колко сериозен риск създаваме, консумирайки алкохола по този начин? Започвам от алкохола, защото това е едно от първите неща, които се сервират на трапезата. Да, алкохолът е един от сърдечно-съдовите рискови фактори. Прекомерната употреба на алкохол задължително води до влошаване на сърдечно-съдовото заболяване, особено при пациенти, които знаят, че имат сърдечно-съдови заболявания. Дори млади хора, които са без риск от сърдечно-съдов инцидент, също могат да попаднат в групата на така наречените токсични епизоди, които да стартират с една остра сърдечна криза. Така че ние препоръчваме умерената употреба на алкохол, която се равнява на 1 до 3 алкохолни единици, което се равнява на 30 до 50 мл твърд алкохол, чаша 250 мл, 80 мл вино или 250 мл бира. Това е нормалната консумация на човек за ден по време на празниците. Прекомерната употреба на алкохол именно води до отключването на обратния ефект на алкохола, тъй като алкохола знае много добре, че разширява коронарните съдове и кръвоносните съдове, но отключването на по-голямо количество води до обратния ефект на свиване на коронарните съдове. От друга страна, пациенти, които са с диабет, имаме риск от повишаване на кръвната захар, която може да бъде декомпенсирана следствие на неподходящата доза на медикамент, която се приема в този момент. От друга страна, се влошава липидния профил като начин. Има ли някакъв съвет, който бихте дали? Защото така или иначе това правило много хора вече са го нарушили. Само като ви слушат. Така че има ли, примерно, някакъв прост съвет? Примерно, да пием вода или да хапваме нещо. Все пак има ли нещо, което да компенсира? Няма какво да компенсира употребата на алкохол, за съжаление. Така че умерената употреба е единственото спасение на хората, които действително си имат сърдечно-съдови проблеми. Не прекалявайте по празниците. Празниците не са за само храна и алкохол. Със сигурност. И въпреки това има много храна. Следващото нещо, което ще срещнем всички в следващите дни. Коя храна най-много трябва да избягваме, ако примерно имаме проблем със сърцето, или ако не искаме да имаме такъв проблем? Задължително не трябва да се консумират мазни храни, пържени храни, тъй като те повишават нивото на холестерола в кръвта. Можем да бъдем предимно на салати, можем да прибегнем включително и на вегетарианска храна. Както е на Бъдни вечер. Да, както е на Бъдни вечер. Храна. Постната храна. Да се избягват така наречените
храни, които съдържат захари с отложено действие, като бялото брашно, нишесте, наличието на повече картофи и ориз в храната също увеличават гликемичния индекс и водят до възможност за затластяване, наднормено тегло, трудно освобождаване на инсулина, което по друга страна повишава риска от развитието на инсулинова резистентност и преддиабет. И все пак със сигурност много хора си пазят дори място в календара, за да опитат всички възможни гозби, така че там има ли съвети, които бихте дали? Нещо, което да компенсира? Или не? Няма нищо лошо в това да се опитват, но опитите означават по-малко от всяка храна, по една-две хапки, но не по една чиния от всичко. Със сигурност. Всъщност, това е по отношение на хранителната програма. Според вас, по отношение на децата, колко рано трябва да започнем да внимаваме, така че и менюто, което даваме на децата, и начина им на живот, така да ги подготвим за живота всъщност, че да нямат проблем със сърцето или до голяма степен в историята на тези заболявания гените също имат ключово значение. Преди няколко месеца излезе едно проучване в Lancet, което показва, че когато семейството е обременено с сърдечно-съдов риск и ако знаем, че нашият баща е получил инфаркт на 55 години, профилактиката съответно трябва да започне още в ранна възраст. Това означава, че при децата трябва да се наблюдава за нормално тегло, да проверяваме след 18 годишна възраст какво е нивото на липидите. Да не говорим, че много от децата още в юношеска възраст развиват дислипидемия, което е наистина голям проблем. Нормалното тегло и дислипидемията са основният рисков фактор за отключване на ранна артериална хипертония при децата в ученическа възраст и в юношеска възраст. Ако знаем, че имаме преждевременна менопауза при майката, профилактиката при дъщерята трябва да започне задължително в периода около 35 годишна възраст, за да може да се елиминират всички рискови фактори, които могат да бъдат причина както за ранна менопауза, така и за увеличаване на риска от сърдечно-съдови инциденти. Всъщност, подмладяват ли се заболяванията, които следите вие, свързани с сърцето? И там ли пада възрастта на хората, които все по-често имат проблеми? Да, това е тенденция не само за България, това е в световен мащаб. Особено в развитите страни се наблюдава... На какво се дължи това? Преминаването към тези изкуствени храни, към джънк храните, които водят до натрупването на много мазнини в кръвта на пациентите ни, са основната причина за нездравословното хранене и оттам нататък увеличаване на сърдечно-съдовия риск. От друга страна, заседяването пред компютрите, липсата на движение, липсата на достатъчно физическа активност, както и нарушеният хранителен баланс, който се създава, водят от всичките тези рискови фактори. Дори и нещо да не правим вредно. Да не пушим, да не пием алкохол. Разбирам. Всъщност, при какви признаци, ако човек на празника усети някакво неразположение, при какви признаци задължително трябва да отидем на лекар? Задължително, когато усетим стягане, опресия в сърдечната област, които са продължили повече от 5-10 минути, моят съвет е да не се остават пациентите вкъщи, а да потърсят спешна помощ. Било в спешен център, било към спешните телефони на бърза помощ да се обърнат за евентуално за първа помощ. Какво трябва да направим, ако имаме съмнение за инфаркт или инсулт? Има ли някакъв начин да си помогнем преди да стигнем до спешния център? Задължително е търсенето на спешна помощ и оттам нататък или да се придвижим ние до спешен център. Не препоръчваме самолечението в тези случаи, защото можем да неглижираме някои от симптомите, можем да увредим състоянието на този, който е съответно с инсулт. Ако дадем съответно медикамент, който да разреди кръвта, ако инсултът е хеморагичен, можем да влошим това състояние. Така че, моят съвет е, не губете време. Колкото по-бързо пациентът попадне в спешно отделение, риска да му спасим живота е много по-голям.
И стигаме отново до профилактиката, защото тя също е ключова за заболяванията на сърцето. Всъщност, за кого препоръчвате профилактични прегледи задължително, освен за хората с фамилна обремененост, както казвате, и над каква възраст? Задължителните профилактични прегледи, това, което ние разбираме от профилактичен преглед при кардиолог, се явяват задължително за тези пациенти, които имат сърдечно-съдови инциденти, прекаран миокарден инфаркт, инсулт, артериална хипертония, да се провеждат два пъти в годината, пролет и есен. Тези, които са с риск от сърдечно-съдови инциденти, но до този момент не са имали някакъв инцидент, това е задължително да се осъществява при личния лекар. Ако има симптоматика, той може да ги насочи към кардиолог, съответно или невролог, за да могат да се направят допълнителни изследвания. Така че един път в годината при млади пациенти над 35 години задължително трябва да се провеждат тези профилактики при личните лекари. Мисля, че останаха няколко минутки за вашите съвети. И ако прекалим с нещо, какъв е пътя да някакси да върнем хода назад? В смисъл да облегчим състоянието си. Какво да направим? Да готуваме ли нещо друго ли? Имате ли такива тайни съвети? Преди всичко, прекалената употреба на храна задължава на следващия ден да си дадем почивка. Си даваме почивка, да? Фастинг период, в който имаме един по-дълъг период на гладуване, е по-добрия начин, за да можем да изконсумираме енергията, която сме събрали от предишния ден. Това е моят съвет. Както казват французите, по-добре е да станем от масата полугладни, отколкото да сме се прехранили. Това е другият начин, за да не се прехранваме и да нямаме инциденти по време на празниците. А всъщност вие какво правите? Какъв подход следвате в вашия дом при вашите близки? По-скоро умереното хранене. Ние предпочитаме да се съберем, да поговорим, да се посмеем, да се позабавляваме, отколкото да се прехранваме. Готвите ли по цял ден на будни вечер? Не по цял ден. Обикновено до сега ми се е случвало винаги по празниците да съм била или на разположение, или дежурна. А в последните години посрещаме задължително празниците в къщи със семейството ми. Готвим, да, това, което повелява традицията за бъдни вечер, постна храна, между 5 до 7 ястия, които са постни, така че да можем да се насладим на хубавата вечеря и на приятната обстановка. А на следващия ден, когато вече се включва и месото, и то има много хора, които са спазвали пост в продължение на 40 дни, този е малко по-лек от Великденския пост, който е цели 50, но все пак, какво препоръчвате? Може ли оттам да дойде някакъв проблем от това, че се вкарват рязко животинските храни? Рязкото вкарване на мазната храна задължително може да обостри някои, включително стомашно-чревни инциденти да се създадат. Нали? Един остър панкреатит може да се отключи точно след такъв дълъг период на пост. Но това, което ние препоръчваме, е да празнувате с по-лека храна. Например, пуешкото месо е идеалното, което може да се включи в диетата. Така, защо е идеално? Защото той не е богато на мазнини, задължително, когато се приготвя като печено, е още по-диетично, така че това е един от начините пациентите ни да прибягнат към по-леката храна. Много ви благодаря за тези съвети. Доцент Красимира Христова, кардиолог и председател на Българската асоциация по неинвазивна образна диагностика.